И здравейте, приятели, аз съм Ванката Благов и днес започваме един изключително интересен влог. Правя го за пръв път. Ще ходя на матч на Man United срещу Тотнам на Олд Трафорд и ще заснема абсолютно целият процес. Мисля, че ще е много интересно. Нека се захващаме, че път ни чака. Като един съвестен студент реших да отида с градски до летището, така че нека тръгваме. Така, аз се дотъркалях до летището, терминал 1. Сега трябва да се ориентирам да отида на security и ще се включа от duty free зоната. Така, сега съм в duty free зоната и съм при алкохолите, защото чичо ми има рожден ден и мисля го изненадам с някое друго уиски. Чудя се още какво да взема, мисля за и тия черните джонита, защото знам, че са по-хубави, но ще преценя. Ще се включа по-късно, сега 2 часа трябва да се намеря какво да правя, защото дойдох твърде рано на летището и като цяло просто трябва да чакам да излезе гейта. Но ако има нещо интересно ще се включвам, но най-вероятно следващите кадри са от самолета. Така, взех се от летището, чия с маскарпоне, има 368 калории. Ще го тествам и ще го рейтна от 1 до 10, колко ми е било вкусно. Така, изядох го. Много му дам една стабилна седмица, защото беше вкусно, ама ми беше много малко и не се наядох. Ще видим в Манчестър какво ще хапваме и там ще рейтвам. Да видим накрая дали ще имам нещо любимо от това пътуване. Айде, време е да се качваме и на самолета. Вече съм в самолета, тук до прозорчето и ще снимам готини гледки. На кацането в Манчестър. Кацнахме. Добре дошли в Манчестър. Съвсем успешно кацнах на летището в Манчестър и сега се насочвам към чичо ми, който ще ме чака. И нямам търпение да се настаня в хотела. Нека да видим и как ще е хотела, ще направя оттам съответно включване. Здравейте, приятели, докато чакам чичо ми, реших да се взема малко KFC. Взех едно бургерче. Много ми е интересно дали ще е вкусно, дали ще е по-различно в България тук бургерчето. Го взям, пак ще рейтна от 1 до 10. Аз малко забравих да се включа. Настанихме се в хотела. Бургерчето беше много хубаво, малко скъпичко. Може би заради цената,
бих му дал 8. Ето иначе стаята. Готина е, нормална стаечка. На мен лично много ми допада. Доста съм доволен. Но за KFC ядох барбекю тауър някакъв бургер. 8 от 10, защото 9 е ако не гледам цената, 8 е с цената. Защото беше малко скъпичък. То беше някакво комбо с картофки и кола. Честно казано, вкусно беше. В смисъл доста по-добре, поне от кефсито, което съм ял в България. Така че, ако идвате тук, препоръчвам. You happy? Yes or no? Малко апдейтче за влога. Прибрах се от вечеря. Хапнах fish and chips, както и пробвах някакви десерти. Но за fish and chipsa ще дам 6,5 от 10. Ще ви пусна снимка на fish and chipsa как изглеждаше. Като, честно казано, самата риба беше готина, вкусна. Панировката ми хареса, но чипса, което се води, което са реално по-български пържени картофи, обаче от Макдоналдс типа картофи, не съм много голям фен. И имаше пюре от грах, което не беше лошо, но просто аз не съм такъв почитател на грах. И заради това моята оценка е 6,5 от 10, но Fish and Chips е нещо готино, определено. Това е края на първия ден, който реално не е много пълен, защото пътувах почти целия ден, но утре ще ходим на шопинг център, от който ще снимам доста кадри, ще ви го покажа, един от най-големите. И все повече се доближаваме до кулминацията на този влог, а именно мача между Man United и Tottenham. Ще има специална хореография. Утре ще ви запозная с това какъв план мисля да изготвя по точки, нали, които да следваме и да видим дали ще успея да изпълня тях. Да. Предстои най-интересната част от влога. Просто гледайте. Добро утро ви казвам от ден 2. Изкъпах се, събудих се. След малко предполагам, че ще ходим на закуска. И там ще рейтна естествено закуската от 1 до 10. Между другото, за сега съм доволен от храната, която съм консумирал. И не очаквах. Вижте само как ми е изгорял носа вчера от полета. Защото бях до прозорчето и слънцето ме нагряваше много. Просто ще се видим в следващите кадри, в които ще опитвам закуската. Ето е закуската на хотела. Ще се взема от повечето работи, за да изкажа мнение. Тук беконче, има някакъв блек пудинг, бил солен. Естествено сосич. Така му се прибрах от закуската. Честно казано, беше горе-долу като закуска на All Inclusive хотел в България. И честно казано ми хареса. Ще изкажа мнение за нещата, които повечето може би не сме опитвали. Това черното всъщност е кръв от телешко месо. Лично на мен не ми хареса. Не е най-лошото нещо, което човек може да яде, но просто не е моето. Отделно палачинката в България се правим по-хубави палачинки, според мен. Между другото, боба беше интересен, защото самите бобчета бяха по-манички и бяха вкусни, защото самия сос към боба ми казаха, че го прави Хайнц. И имаш вкус леко на кетчуп и беше много интересно с самия боб как се съчетаха вкусовете. Така че на закуската я рейтвам 6 от 10, защото просто за мен това е една обикновена закуска. Нали, пих и чай, пих и кафе
English Breakfast е просто една закуска в All Inclusive хотел в България. Така че разбихме и този мит. И така. Сега ще ходим след малко към шопинг центъра, оттам ще пусна някакви кадри. И до вечера ще ви запозная с плана за това, за което сме се събрали, а именно мача. 5.9 kilometers. Exit left to M60 west and north. M60 west and north. Just Мама, като самия ресторант е азиатска кухня, пробвах нудли с кари и пилешко, които бяха добри и ми харесаха. За първ път опитах кари и ми допадна. Това, което показвам на клипа е бао бън, като това са традиционни азиатски пухкави питки, които са приготвени на пара и много ми допаднаха с гъбки в вътрешността. След като се хапнахме, решихме да отидем и на кино, като отидохме да гледаме филма Анаконда, тъй като бяхме с по-малкия ми братовчет, да може и той да отиде. Филма беше интересен, беше на Sony. Ако трябва да го ретна, може би 8 от 10. Като цяло кино като кино, напълно залата беше не голяма, интересен експириенс, но седалките бяха неудобни. Така приключи днескашния ден. Ходихме в Манчестър шопинг центъра, по-скоро Трафорд шопинг център, който е един от най-големите, даже може би най-големия в Великобритания. Много съм изморен, честно казано. Но, утре предстои кулминацията на това пътуване, а именно матча между Манчестър Юнайтед и Тотнъм. Сега в този сегмент от влога ще дам своята прогноза за матча и съответно ще кажа какъв е моя план по точки за утре и ще е интересно да видим колко точки от плана ще успея да изпълня. Така, моята прогноза за утрешния матч е, че
Ман Юнайтед ще спечели двубоя с 3-1, като очаквам голове на Бруно Фернандес, Брайан Бемо и Матеуш Куня. Също така очаквам Тотнам да излезе в нисък блок, да защитава и да се опитва на скорост да превземе вратата на Сене Ламенс. Все пак мисля, че защитата на Юнайтед ще бъде стабилна с Лисандро Мартинес и Хари Магуайер. Очаквам включване от Бениамин Шешко, даже може би и като титуляр, кой знае. Надявам се, че Юнайтед ще спечелят този двубой. И сега, това е моята прогноза, 3-1. Така, сега. Какъв е плана за утре? Има няколко точки, които съм си сложил като цели и нека видим дали ще успеем да ги изпълним. Утре сутринта отивам в 8 сутринта английско време на стадиона, матча от 12:30. 4 часа и половина по-рано ще заема своето място до мястото, където реално спира автобуса с футболистите, в това да търся снимки и автографи. Едната точка, която е част от плана, е да се снимам с някой от футболистите или някой от стафа на Man United, като лично аз имам някакво усещане, че ще успея да се снимам с Брайан Бемо. Не знам как ще стане, просто го усещам. Нека видим дали ще стане. Ще запиша всичко утре. Така, втората точка, по която ще работим, е това, че съм си взел една тениска моя на Man United и искам да събера поне няколко подписа с този перманентен маркер. Интересно ми е да видим дали това ще се случи. Там много се надявам колкото се може повече подписи да събера. Естествено на Хари Магуайер искам, на Бруно Фернандес, на Куня. Като цяло и на Ейдан Хеван и на Лени Йоро, който и да е, ще съм адски благодарен. Последната точка, по която ще работя да се случи, е това да покажа celebration на един от играчите и той евентуално, ако вкара по време на матча, да го направи. Като няма сега да правя celebration, аз ще ви покажа направо видеото, което евентуално ще се опитам да покажа утре на някой от играчите в точно този момент. Това е celebration. Надявам се да се получи тази идея. Със сигурност това обаче няма мога да ви го покажа в самия влог, защото нали, съответно аз използвам телефона си за камера, пък аз ще покажа celebration на своя телефон. Това са целите. Най-много искам да успея да се снимам с някой от нападателите и Бруно Фернандес и с Хари Магуайер много искам. Просто нямам търпение. Дано Юнайтед спечели матча, но дори да не го спечели, просто това ще е едно уникално преживяване. И ще видим какво ще се случи. Аз ще си лягам, така че до утре. Добро утро и от най-важния ден, деня на матча между Манчестър Юнайтед и Тотнам. Часът тук е 6:56. Станах, оправих се, готов съм за матча, подготвил съм перманентен маркер, тениска и честно казано към 7:30 тръгваме с чичо към стадиона, за да може 8 часа да съм там и да се наредя в очакване на това да посрещнем играчите на Man United. Естествено това ще го заснема. Просто стискайте палци, уникален двубой. Надявам се Юнайтед да бият и така. Ще има много включвания
от стадиона, по време на матча и абсолютно всичко, което ми е интересно. Enjoy! Сега чакам играчите. Точно тук ще минат най-големите звезди на Man United. Още е малко рано, но очаквам скоро да се появят и просто нямам търпение за това, което предстои. Едно и чакам ги, но адреналина ме държи топъл. Нямам търпение. 9:30 английско време. Аз все още се чакам играчите да дойдат. Надявам се да дойдат скоро, защото си иска да мина и през феншопа, малко да разгледам. Да дойдат поне до 10 часа се надявам. Oh yes. Да видим дали ще успеем да вземем автограф снимка от Едвин Ван дер Сар. О. Ван дер Сар. Thank you so much. So much. Can you sign the? There you go. Can you sign? Sir Alex. See there. Can you see their name? Can you have a look in there over my shoulder, quick? Oh yeah. Can you see him? Can you see? Can you see him? Can you see him? Yeah. Скачи два футболиста на Манчестър Юнайтед. Harry Maguire. Harry. Harry. Harry.
Магуайер. Хари Магуайер. Джони Еванс. Джони Еванс. Така, чакаме следващите. Казимиро. Казимиро. Kazi, please. Diogo. Kobe Meno. Kobe. Manuel, please. Личо Мартинес. Куня. Mateo, Куня. Cunha. Алтай. Aitai. Бруно. Bruno. Фернандес. Bruno, please, Joshua. Шишко. Rawi, please. Ейван. Evan. Лучо. Lenny. Еми, никой не искаше да се снима. Никой не искаше да се снима. Поне ги видяхме отблизо. Бруно мина. Амат Дяо. Амат, please. Амат, please, can you sign? Амат. Бран Бемо. Ryan, please. Брайан. Брайан Бемо. Не правят снимки с играчите и не разписват с феновете. Не разписват в момента поради някаква причина. Но поне успях да се сням с Вандер Сар. На Олд Трафорд. 7 февруари, Ман Юнайтед срещу Тотнам. Тук Сене Ламенс излезе за своята загрявка, като първо излязоха между другото вратарите на Тотнам, но ето го и Сене Ламенс, който тук показва невероятни умения с топка в крака. Просто няма си на идея колко мъки спести на феновете на Манчестър Юнайтед. И тук излязоха на загрявка всички футболисти на Тотнам, като интересно впечатление лично на мен ми направи, че
както вече споменах, вратарите на Тотнъм излязоха първи, както и футболистите, но пък знаем кой отбор чакаме. Ето ги главните лица, тук видяхме Бруно, невероятен контрол на топката, Лисандро, Хари Магуайър. Както тук крещя в влога и се радвам. Просто емоцията, която изпитах, когато ги видях, не може да се опише, трябва да се изпита. Препоръчвам на всеки един, който е фен на Манчестър Юнайтед, да отиде на двобой. Ето го и Матеуш Куня, който пляска към публиката, прави шоу. Казва тук някой друг триков финт. И просто невероятно. Teams, please welcome Manchester United. Ето го и началото на този двубой. Тук вече си казах, мечтата ми е реалност. Нека се насладя просто на тези 90 минути и просто си пожелах Манчестър Юнайтед да спечели и да бъда радостен. Вижте просто колко близо виждам Люк Шоу, Брайан Бемо, подаванията, изчистването на топката. Просто това чувство е невероятно. Ето тук спасен удар на Брайан Бемо. Удар на Палиня.
след това още един, но няма опасност пред вратата на Манчестър Юнайтед към тази минута. Опасен пробив на Мадял, удар на Бруно. Доста близо мина топката. Червен картон. Тук Ромеро бе изгонен за това глупаво влизане в краката на Каземиро. И честно казвам, в първия момент на червения картон не разбрах какво се случи. Трябваше да се пусна на телефона повторение. И даже в първия момент си помислих, че Каземиро напусна и просто изтръпнах, но след като видях, че е Ромеро, да се успокоих така, приповдигна ми се настроението. Червен картон. 31 минута. Бай. Ето го и този специален корнер, в който просто си казах, нека да снимам. Усещам, че нещо ще се случи. И тук Бруно Фернандес подаде на Коби Менто, след това на Брайан Бемо. 1-0. Изключителна радост изпитах в този момент. Айде! Осъзнах, че станах свидетел на гол на Манчестър Юнайтед на Олд Трафорд. И дойде края на полувремето. Ман Юнайтед се водеше в резултата с червен картон. Ето го и Фред Дарет, талисманът на червените дяволи. Дойде време и за началото на второто полувреме. Тук, честно казано, очакванията им бяха Юнайтед да вкара втори гол и да поуспокои матча, но в крайна сметка не се случи толкова бързо този гол. Нека да видим следващите кадри. Тук статично положение за Манчестър Юнайтед. Бруно Фернандес за топката, центрира, топката бе отклонена тук. Изстрел на Люк Шоу, изключително опасен. Но в крайна сметка тук се разминаха футболистите на Тотнъм. В двубоя Ман Юнайтед имаше доста ъглови удари, които естествено представляваха опасност. Особено откакто Майкъл Карик е начало на отбора. Този не бе от тях обаче. Добре. Магуа? А, не, точно. Дайте на Шишко, Това е момента, в който Бруно Фернандес отбеляза втория гол в двубоя, с който в крайна сметка сложи точка на този спор. Неописуема емоция, просто да, не успях този път да хвана гола, но го видях и го изпитах още по-добре от първия. И тук просто нека се насладим на песничките на феновете на Юнайтед.
Победа за Man United с 2-0, край на матча. Се прибираме. След края на матча решихме да отидем да хапнем в Зизи по една пица. Пицата не беше лоша, трябваше да е люта, а за мен дори не беше пикантна и лично си я представях с повече месо. Ял съм много по-хубави пици в България и оценката ми на този ресторант е 5 от 10. Така, мисля, че един подобаващ край на този влог ще бъде от ваната. Приключи матча 2-0. В крайна сметка от нещата, които бях сложил като опорни точки, единствено мога да зачеркна като успешно това, че успях да се снимам с Едвин Ван дер Сар. Естествено, направих си някакви снимки с играчи, но не бяха лични, естествено. Те просто минаха покрай нас. А относно матча мога да кажа, че Юнайтед доста добре се справиха и Майкъл Карик така определено напипа формулата за този състав на Манчестър Юнайтед, как да се получат добре нещата. Доволен съм. Ще видите много кадри от матча. Успях да хвана гола на Брайан Бемо. Невероятно преживяване. Определено препоръчвам на всеки един, който се чуди дали да ходи на матч. С две ръце препоръчвам, отивайте. Утре ще снимам малко кадри в крайна сметка как се прибирам към София, но като цяло това беше от влога, първи влог, така можеше много по-добре, можеше много по-зле, но продължаваме напред и ако има пак нещо интересно, отново така ще заснема влог.